Видеопоредицата «България от високо» предлага един нов поглед върху впечатляващи места в страната ни, заснети с дрон. Млади ентусиазирани българи разкриват красотата на природни забележителности и паметници на културата. Идеята се ражда в началото на февруари и до момента са реализирани 16 видеоклипа с кратка информация за обекта. Дълги години Атанас се занимава с фотография. След много споделени снимки и видеа във Фейсбук, той решава да събере всичко на едно място и така се ражда България от високо – природни забележителности и културни паметници. Голямо предизвикателство за това начинание обаче се оказват метеорологичните условия. Трябва да се съобразяваш и с вятъра, който понякога е ефект в фотографията или в кинематографията, но при нас е дефект, защото не можеш да снимаш по време на вятъра. В дъжд или в сняг също това е невъзможно да се направи. Най-интересното е постоянния адреналин. Аз мисля, че по този начин усещам, че съм жив и ми обостря вниманието да бъда по-предпазлив. Сред заснетите видеокадри са Асеновата крепост, крепостта Баба Вида, Шипка и Велики Преслав. Най-голямата мечта за екипа на България от високо обаче е заснемане на цялото Черноморие от птичи поглед. Всички видеоклипове са достъпни на bulgariaotvисоко.com.